Здравейте, приятели! Карптин Каприз. Здравейте, отново на път. Вижте само. Сега ще ви покажем. 24 часов риболов, какво ни коства. Колата е пълна. Отиваме на Холандия за 24 часа. Ще застъпим горе-долу по наши изчисления. В момента е 6:12. Към 8 часа и половина очаквайте включване. Мисля, че сме финито. Няма да говорим за изкуството. Като стигнем, ще се чуеме пак. До скоро. Че пристигнахме, часът е 8:30, но понеже стана доста тъмно и трябваше да разпънем пръчките малко по-бързо. Вече сме на водоема. 2 пръчки съм разпънал, моят приятел Славчо също 2 пръчки ще разпъва. Днес съм заложил изцяло на, както виждате, Banana Fix, Hook Bite двойна 20 на T-Bites, Red Storm 18, Hard Hook Bite с Sweet Candy Pop-Up на Snowman. С колчето сме, щекчето не е много голямо за двама човека. Дълбочините са до 3 метра някъде. Както виждате, страхотно езеро, времето е приятно, около 15-16 градуса. Типично за края на септември. Очакваме големи риби. По информация, която имаме, езерото държи риби от 20-25 кг. И оставам ви за сега до след малко. Ето, че и моят приятел Славчо също разпъна. Съжалявам се за качеството, не е от най-хубавите. Той е разчита на двуцветно топче тип лафтер с аромат на ягода и царевица. Второто му хвърляне ще бъде на кенди с страубери. Ето, можете да видите за какво става въпрос. Все още не сме разпънали палатката. Цялата сергия стои на страна. Езерото е ново за нас. Все още не сме ловили тук. Както казах, дълбочините са от 2 метра до 3 метра. В езерото има, доста е голямо, продължава чак нататъка, до края. В езерото има сом, има шаран, има платика, щука, бяла риба, хищна. Много богато на риба. Надяваме се, че тази нощ ще има някакъв удар. Ще пустим до утре след обяда и очаквайте включване. Разпънахме вече цялата сергия, както се казва. Имахме 2 пипания, платики. Стандартно. Ще изчакаме около 40-50 минути. Ще направим едно преди нощно примятане, за да може спокойно да си отворим с Славчо по една бира. Да ви покажа как сме разпънали в момента. Люлки, ето го и Славчо. Здравейте, приятели. Има слука. Стартирахме. Най-накрая. Банко Скопек се с нас. Сесията тече. Чакаме си нашето. Подготовката е стабилна. Ето го е нашето място. Тая вечер ще сме тук. Фоксче.
Опънахме зимното покривало, заредихме батериите в очакване на големи удари. Ще направя едно премятане след малко, защото нещо не ми харесва къде хвърлих втората пръчка, къде я нанесох. Горе-долу на около 40-50 метра. Славчо, ти на къде? 20-30 метра навътре. Имаме две по-дълги и две по-къси. По-дългото аз съм покрай. Да. Здравейте, приятели, ето го и моя приятел Славчо. Здравейте отново. Изминаха няколко часа. Все още няма удар. Имаше леки обаждания за начало. Просто е ден време на процеса да се случи. Колегите от среща днеска 5 чарана, подпукали са ги. За цял ден, 5 бройки. Не можахме да разберем кой е най-големия. Не казаха. Има активитет. Има почукване. Време е за какво? За биричка. Мястото е хубаво, осветено. Го е първи удар за тази вечер. Часът е 12:42. Славчо се бори. Как го усещаш? Тежко ли върви? Не е нищо. Няма значение. На какво си сложил? А, на жълт поп-ъп. Да, жълт поп-ъп с риба. Браво. Оставяме ви, приятели. Очаквайте включване след малко да ви покажем рибата. Стига майстора да я извади, разбира се. Карптин Каприз. Ето го, след малко ще го видите, приятели. Страхотен, уникален люспак. Карптин Каприз. Здравейте отново. Дискотеката започна. Или ще го диш? Заповядайте. Световният шампион ще ви покаже нещо от стила на... Ето го, уникален люспак. Здрав, много хубав борбен. Над десятка. Със сигурност е над десятка. Горе-долу около 15 кг. Здрава, хубава риба. Наистина. На поп-ъп? Поп-ъп, двоен поп-ъп. Двоен поп-ъп. Сноумен. Snowman. Повдигнат попът. Няколко пъти отиде, потърси стръвта, но чак след 2-3 часа имаше попадение и да се надяваме, че дискотеката продължава. Аз съм с Ванко с Копекса и се наслаждаваме на прекрасния риболов. Добро утро, приятели! Ето ни отново включване. Ванко с Копекс е с нас. Няма какво да говоря. Събуди ни отново чудесна риба. Ето ще ви го покажа. В момент. Добро утро. Карптин Каприз. Четвърта риба за... Четвърта риба за Близо 6 часа? 6 часа. 6 часа. Откриха петното. Рибата взе доста несигурно, не е от най-големите. Може би не е много борбена. Стандарт не е лош. Ред второ с розов поп-ъп. Чай да взема кешерчето. Имаме още 3 риби в карвзаковете. Ето ги карбзаковете.
Давай, кепай го докато е тук, докато ти е удобен. Не, ще закача кеп. Да, не са. Оп, малко. Ще тръгне, ако не го кепнеш. Оп, професионал. Ето Не е го много вътре. Поздрави от Ванко! Ще се включим след малко с уникална сесия и ще извадим. Ще ви покажем и четирите риби, една по една, за да видите нашия улов за Близо 12 часа. 12 часа. Рибите взимат надълго от среща, където е папура. Имаме две пръчки на къса дистанция, една на средна, една на дълга. Имахме един удар, Славчо, твой удар беше на къса дистанция. Да, на къса дистанция. И три на дълга дистанция, горе-долу на около 10 метра от другия бряг. Рибите взимат доста борбено, доста активно. Явно се хранят преди зимния сезон. Ще останем и днес и до след малко. Ще продължим също да захранваме обилно петното и да видим какво ще се получи. За сега, довиждане.
Здравей, Чеки, но перката му е заминала. Доста борбен. Борбен, хубав люспак. Хотяхме да го изтървем, но работим в тим и нещата бързо се... Горе-долу около 10 кг. 10 го плюс, усещам. 10 плюс, да, не, 10. еми, 8-10. Не е толкова тежък. Рибата е Доволно. страхотна. Приятели, оставяме ви и ще се включиме на слука. отново с следващата риба. Ето, че отново имахме страхотен удар. Около 10 кг риба на 2,20. Стандартен монтаж. Дънни топчета с ноумен. Очакваме още няколко удара, имаме още няколко часа на езерото и ако всичко върви по план както до момента, да се надяваме, че ще извадим още някоя риба и ще се включиме с някой хубав шарап. И едно последно включване от водоема. За жалост, всичко хубаво свършва много бързо, но сме се заканили с The King да продължим серията сешена на това езеро, защото тук има много добри екземпляри. И до нови срещи от мен.